Audio Jungle. Lay, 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 lay
Кръсти! Къде си, бе? Yeah!
то да се заминавам и... Свирайте, бе, давай музиката да свириме! Ah!
Thank you.
Yes, I'm right.
Diana na krasu i stawiamo. Jak dobra. Ajde. O.
Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi. Kara gözlüm sevdalanmış, kime dedim yar sana dedi. Sabaha dek uyumamış, niye dedim sorma dedi. Gül kokuyor gerdanımda, beni görmüş rüyasında. İki kolun arasında ölem dedim, yapma dedi, yapma dedi. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim var, inadın alan yaşa dedi, yaşa dedi. Dünyanın bir sonu var, iyisi var, kötüsü var. Kara gözlüm ölesim var, inadın alan yaşa dedi, yaşa dedi. Добър ден, уважаеми гости, и добре дошли на сватбеното тържество на Ансер и Румен. Ястани, майко Монкова, да видиш какво добро иде. Добро иде, още по-добро води. Сокол иде, ярбица води. Син иде, снаха довежда. Ястани, майко, момина мале, да си поемеш сребърна чаша, да си посрещнеш весела радост, че си отхранила хубаво чедо. А сега, уважаеми гости, ще помоля всички да станете на крака и с аплодисменти да посрещнем тук при нас най-младите, най-красивите, най-щастливите! Уважаеми Ансер и Румен, ето че засиява на вас бялата дъга на слънцето. Нека любовта ви бъде чиста като белия цвят, като бялото було, като бялата бълча на премяна. И засиява над вас дъгата на щастието. Нека то щастието бъде ваш неизменен спътник от този момент до последния ви дъх. И засиява над вас дъгата на верността. Нека сърцата ви бъдат винаги верни един към друг, така както са верни към род и родина. Уважаеми кумове, ако обичате, заемете местата си до младоженците. Двете страни, ако обичате, уважаеми кумове на младоженците, кръстника до булката, кръстничката до младоженица. По стара и прастара традиция, свекървата ще захрани младото семейство с бяла погача. Първата хапка е отредена за новия член на семейството, потопена в мед. А втората, Монковата майка ще отчупи със същата щедрост и ще поднесе на своя син. А вие, уважаеми младоженци,
Не забравяйте, че хлябът е символ на труд и изобилие. И нека слънцето, което днес огрява вашите първи хапки, да огрява и бъдните ви дни. Аз много внимателно наблюдавах свекървата, какви хапки подади на снахата и на младоженеца. На снахата, естествено, хапката беше по-голяма. И ще ти кажа, Ансер, защо? Защото преди да си отвориш устата, да кажеш каквото е било на тази жена, трябва 100 пъти да придъвчеш, 100 пъти да преглътнеш, 100 пъти да премислиш. И когато си отвориш устата, да кажеш... Мамо! Браво! Аплодисменти за булката, защото знае как да спечели сърцето на свекърва си. Сега идва ред и на първата на здравица, която пък ще гръмне кръстника, ще налее в тази чаша, първо ще я подадем на младоженеца, а после ще направим на здравицата с всички. Ако обичаш, кръстник. Достатъчно. Вие, Майко, подайте тази чаша с вино на своя зет и оставете в негови ръце. А ти, Румене, искам хубаво да погледнеш съдържанието на тази чаша. Трябва да отпиеш точно половината от това съдържание, а другата половина да оставиш за своята съпруга. Така както от сега нататък, вие двамата ще делите радостта и мъката във вашия съвместен живот. На здраве, отпуй половината от питието, а другата половина остави на съпругата си. Много точно прецени, Румен. На здраве, Ансери, на тебе. Ако можеш до дъно, ако не можеш, колкото можеш и хвърляш зад гърба си. Ей, това е булка на място. Така, я се обърнете сега. И вижте какво се случи с вашата чаша. 1, 2, 3, 4, 5 парченца по земята. Колкото са парченцата от чашата, толкова дечица във вашата къща да има. Ако не са 5-6, може да започнете с начало с 1. Сега искам да ви кажа, че тези хора, двамата, които са се строили до вас, които вие сте избрали за ваши кумове и сте им гласували доверие, са следващите по важност в днешния ден. Затова сега искам всички вие с чаша в ръка да направите вашата първа наздравица с вашите кумове. Разбира се, наздравицата ще поднесе момковата майка. Така си и прилича свекървата да поднесе чашите с шампанско на своите деца и на кръстника и на кръстничката. Кръстник, бутилката може да я оставиш, а ако искаш направо бутилката може да пиеш, както ти харесва, да. Чакаме кръстника. На здраве! На здравецата е за вас, уважаеми младоженци, и за вас, уважаеми кумове. На здраве! Аз искам да ви кажа, уважаеми младо семейство и уважаеми кумове, нека винаги, когато си ходите на гости, да бъде с блага дума, с усмивка и с чаша вино в ръка. Нека всички празници, които предстоят да отпразнувате, бъдат посрещнати по този начин. А сега идва ред на символичния семеен огън, който пък свекървата ще поднесе отново на своята снаха. Ако обичаш, свекърво, подай. А ти, Ансер, пази този огън. Пази го като зениците на очите си. Пази го като сърцето си. Защото на него ще сгряваш ръцете си. На него ще изсушаваш бебешките пелени, ако не на 5-6, то поне на 1 детенце. На него ще пресушаваш сълзите си
когато Бори и Хали потропат на вашите врати. Но нека пък вашата прекрасна любов, която ви е събрала в днешния 9 августовски ден, нека тя, любовта ви, бъде онази, която ще поддържа неугастващ пламъка във вашето семейно огнище. А сега искам да ви поканя за вашия първи брачен танц на дансинга, а за вашето сватбено настроение, за вашите прекрасни сватбени емоции, за вашите усмивки и за вашите танци на дансинга тази вечер ще се погрижи оркестър Универса. И така, първият специален поздрав от оркестъра е за младото семейство, за техния първи брачен танц. И така, нека първият поздрав от оркестър Универсо бъде специално за младото семейство с пожелание за много здраве, много щастие и весело изкарване на този хубав прекрасен празник. Страх ме, че мога да заспя и да се му кажа любовта. Не било и сама сладък сън и че не те няма и съм сън. Берете малко да изаберете на страни. Кеню на медиоси, да бете предоси, кеню на съку моля моля. Възманя вас, изкъпа не чувстваш, мене да погарваш и да ме оставиш да не носе, да не носе. Само за малко съвестно и за кумовете, оригинално ръщен оркестър Бориленц. Страх ме, че може да заспиш и в съня си да приятиш. Той да ми отнеме любовта и за не мога да заспя. Чувстваш, мене да погадваш и да ме оставиш да те нося, да ра. Айде, продължаваме с младоженците. И кой каза горчиво за младоженците, чух ли? Горчиво за младото семейство! Горчиво! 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 Айде, европейско горчиво, европейско! Е, това не се признава, не се признава. Сега се обърнете с гръб един към друг. С гръб, уважаеми младоженци. Точно така. А, така. Само да следим оператора, за да може да... Добре. Кръснички, е тук на моето място. Кръсник отсреща по същия начин. Сега това ще го дадем на кръсника. Кръсник, тази пипка без подноса. Трябва да я вземеш без подноса. Кръснички, поеми от другата страна, младоженци. Вие трябва да хванете пипката без да се вдигате главите нагоре. Само ръцете без главите.
Погледите напред. Булката гледа мене. Младоженец гледа майка си. Айде, кръстник подай на кръстничката от другата страна. Младоженците да могат да хванат. Не така. Приближете се и ме подайте в ръцете, без да имате предпочитания към никого. Така много трудно ще е хванат. Айде, кръстнички, отгоре, над главите им. Давай, Румене! Айде, сега ме подайте, за да мога. Айде, още веднъж за късмет. Още веднъж? Какво стана? Търкулката ли е пипката сега? И как се обърна? Чакайте да видим, че не можах да видя. Обърна се обратно. Ами... Близнаци, близнаци. Нали? Мапейска арес. И аз точно това щях да кажа, че според народните предания, който успя да хване, пък и... Не само е хвана, ми се очупи и парче. Ей, тая булка гладна ще уморите ви. Шурхата. Ами дай, дай, виж, тя нищо не може. Сега, дай е тука. Та според народните предания, вашата първа рожба, евентуално, щяла да бъде момче. Ама не бързай, Румене, да се радва, защото нито веднъж не съм познала, да ти кажа честно. Колкото пъти да съм казала, се съм излагала. Но пък... Кръстника и кръстничката. Момиче искаш. Е, ама кръстника и кръстничката казаха, абе, момче и момиче, може да са момче и момиче заедно, с един куршум, два заека, нямат нищо против. Пък и вашите майки същото го казаха. И аз знам, че каквото и да е вашето първо детенце, вие ще си го отгледате с много любов. С такава, каквато сте получили от вашите прекрасни майки, които присъстват днес на вашия прекрасен сватбен ден. Аз ви пожелавам здравето и късмета да са винаги с вас. Любовта, която блика от вашите очи в днешния ден, нека да блика и до последния ви дъх. И след 25 години, в 2043 година, на 9 август, когато вие отпразнувате вашата сребърна сватба, нека тогава с вашите кумове, вашите близки и приятели, да отпиете по глътка, да се почерпете за вашата 25 годишна сватба. И след 50 години, в 2068 година, на 9 август, когато вие ще отпразнувате вашата златна сватба, заедно с вашите деца, внуци и, дай Боже, правнуци. Нека и тогава, когато вече косите са побелели, поглеждайки се един друг, вие да не виждате белите коси и бръчките по лицата ви, а да се видите такива, каквито сте в днешния ден, тук, на този прекрасен празник. Аз ви пожелавам да побелеете и да остареете на една възглавница. Ръка за ръка, рамо до рамо, сърце до сърце. И така, уважаеми младоженци, уважаеми кумове, уважаеми гости, ние продължаваме с изпълненията на оркестъра за вас. Айде, турчин, айде. Айде, оркестър Универсиум. И отново специално за младото семейство, за кумовете, за сватовете и за всички гости. Айде, слуха да здраве! Виктор, я седам. Айде, здравейте сите кумове, специално. That's not enough. Give me more, I'm a car, I'm a baby.
frumoasă. Zanaică Sfântă Vulca, Zanaică Triezet, specială și za cumovete. Не мърдайте от сената. Айде, колеги. Хиляда пъти казвам само те обичам. И до месеца няма да се отричам. Хиляда пъти казвам само твърде грешки. Дори се държам. Thank you.
за най-интелигантния клуб! Айде тубе! Айде тубе! Айде тубе! Айде тубе! И царица тубе! Тереса тубе! Царица тубе! Пацанове! Царица тубе! Пацанове! Царица тубе! Ага! Ajde, rata!
здраве на всички гости и на здраве! Такъв живот живея. 10 години в чужбина, а в сработя и се ноча. Тежко е, майко, но е тежко. Една децата не иска пари, не искам злато, искам майчице да се прибера по дома, да се завърна своята къщичка и да прибера дете си не съм. Да се завърна своята къщичка и да прибера дете си не съм. И живота, и живота, защо си толкова избрани в мен? Не до децата и се мача, побелява и остарява. Очите ми търсят само те, душата ми плаче с кървави сълзи. Не искам пари, не искам злато, искам майчице да се прибера по дома, да се завърна своята къщичка и да прегърна дете си не за ово. Се завърна своята къщица и да превърна дете си деца. Яша, яша, айде! И така продължаваме една хубава песма, специално това за всички гости, най-вече за младото семейство, за кумовете, за сватовете, бъдете живи и здрави. За вас, за вашето настроение, тази вечер ще се погрежи оркестър Универсо, с шеф на оркестъра Валю Топлото. Не виждам вашите бурни аплодисменти за Валю Топлото!